Добре дошли в Common PreCheck, централният инструмент за резервиране на слотове за Ferret Link на летище Франкфурт. С централизирането на Common PreCheck, ние организираме резервацията на слотове за товарните оператори на врата 30 и 20 в Cargo City Süd. Така намаляваме времето за чакане и намаляваме трафика в Cargo City. Но нека да видим как всъщност работи резервирането на слотове с Common PreCheck. Първо трябва да изберете своята цел. В момента 4 товарообработчици участват в Common PreCheck. Челепи, FCS, LUG и Schenker. Въведете всички необходими данни и след това натиснете Запазване и изпращане. Има два възможни сценария. Първи сценарий. Веднага ви се назначава слот. Втори сценарий. Не се намира веднага слот. Беше ви предоставен слот. Тогава ще видите следния екран. Той съдържа цялата важна информация, като например началния час и номер на рампата. Ще получите също SMS с цялата информация. SMS-ът съдържа и номер, с който трябва да се регистрирате в бюрото за регистрация на товарача. Ако не е намерен подходящ слот за вас, ще видите този екран. Чрез изкачащия прозорец ще получите информация, че ще получите SMS с допълнителни детайли за слота. В този случай можете да се върнете към вашето превозно средство и ще бъдете информирани за успешното разпределение на слота чрез SMS, възможно най-скоро. Важно! Паркирането на неограничения паркинг за регистрация е позволено само до 30 минути. Ако имате повече време до началото на вашето слот време, можете да използвате един от близко разположените камионни паркинги. Допълнително, на паркинга за камиони на врата 32 имате на разположение друг паркинг за камиони в западната част на Cargo City Süd, в близост до врата 31. Тръгнете 30 минути преди началото на вашия слот, за да сте на време при товарния агент. Там се регистрирайте, както обикновено в регистрационния офис. Благодарим ви за използването на Common PreCheck и довиждане в Cargo City Süd.